Точно го пуснах и то отиде там глед. Ела тук, бе. Ето, Валечко гледа дълфинчето. Ето и Рали гледа. Алечко, какво е това? Дълфинче. Опашчета, да ви къде е опашчета? Ето опашката на дълфинчета. И голяма перка. Ето опашка. Рали, не мога да не паднеш. Момент на проби, какъв е кръмода? Wow, so big! Yeah, it's so big! Ето го дълфинчето. Ела е тука да не пречи. Само да не паднеш. Не, аз не. Не го ли ви взе едно?